Утихваме постепенно. Мантра, да. Добре. И отново ще си припомним усещането за 7-те загадки на нашите взаимоотношения, на взаимоотношенията не само с външния свят, но на взаимоотношенията с вътрешния свят. Виждате, че тези загадки на есеите също са 7. 7 е много сакрално число, много важно число. И както са 7-те чакри, те тръгват от материята и минават през твърдостта, стигайки до най-върховното, до абсолюта, до любовта, до творението. По същия начин и загадките или тези огледала, чрез които ние се оглеждаме непрекъснато в живота си, те ни дават възможност, че всяко следващо така, когато го изучим и го разберем, да започнем да навлизаме навътре. Вчера видяхте и осъзнахме по-голямата част от отражението на това, какво нашите родители в този земен път отразяват. И част от това вие вече разбрахте, че това не са огледалата, които са в момента. Ти ми показва, че в момента съм сърдит, или другия ми показва, че в момента го съдя за нещо. Третия ми показва нещо, което съм загубил. Четвъртия ми показва моята сродна душа. Петото е вече приближаването към това какво всъщност съм аз в мъжкото и в женското измерение. И шестото огледало е тъмната нощ на душата. Затова запишете си сега на вашите листчета, на място, на което сте решили да пишете, кои са били и са най-големите перипети във вашия живот, най-големите сътресения, най-големите трансформации във вид на нещо, което те е накарало наистина да се почувстваш на дъното. В мястото, в което си сам. Оголен, сам, безпомощен, безсилен, в дълбоко страдание, дали било физическо или психическо, ментално страдание. Запишете си, имало ли е такива моменти във вашия живот? Има ли в момента? Отразете това, за да бъде наистина точен пример. Тотална тъмнина. Просто ви е тъмно. В този период ви е невъзможно. Тоест не съществувате в никаква радост. Нищо не може да промени тъмнината вътре. До такова състояние. Може и да не сте стигали. Не казваме, че трябва да е било. Но всеки един от нас има такъв период от живота си, в който смята, че е изгубил много, че се чувства сам, че не се чувства неразбран. И тук вече когато сте наясно с това огледало, с това състояние, в което сте били, това е огледало или загадка, която ни е дала възможност да стигнем до нивото, в което нищо около нас не може да промени това състояние. Или обратното. Всичко около нас води към това състояние. Всичко.